Епизод 1. Кръвният шифър, възраждането на истината. Всичко, което знаете за началото на България, е само една бледа сянка на истината, разказана от хора, които са имали интерес да се чувстваме малки, слаби и случайни на тази земя. Десетилетия наред образователната система и чуждите исторически школи ни натрапваха образа на номадите, които са се появили от нищото през 7 век, пресекли са Дунав като малка група и са се разтворили в чуждо море. Учиха ни, че сме гости в собствения си дом. Но днес, в 21 век, науката разполага с оръжие, което не може да бъде манипулирано. Това оръжие е генетиката. ДНК-то е черната кутия на човечеството, в него няма място за идеологии или изкривяване на фактите. Костите не лъжат. Погледни ръцете си. В твоите вени тече биологичен код, който е оцелял през ледникови епохи и през възхода на най-ранните цивилизации. Генетиката казва ясно, ти не си пришелец. Изследванията на съвременните българи, проведени от най-престижните лаборатории в Италия, Испания и Германия, разкриват истина, която преобръща официалната история. Ние сме един от най-старите и генетично стабилни народи в Европа. Нашата основна компонента е местна, балканска. Хаплогрупа I2, която носят много от нас, доказва, че твоите предци са били тук преди 10 000 години. Те са били тук, когато ледовете са се топили, и никога не са напускали този свещен център на Европа. Представи си само, докато в други части на света хората тепърва са откривали примитивните оръдия на труда, тук, по нашите земи, вече е пулсирал животът на една организирана общност, която е положила основите на всичко, което днес наричаме европейска култура. Ние не сме дошли от нищото. Ние винаги сме били тук. Отидете във Варненския некропол и вижте най-старото технологично обработено злато в света. То е на 7000 години. Помислете върху този факт. 7000 години. Това е хилядолетия преди първата тухла на пирамидите да бъде поставена, хилядолетия преди Гърция или Рим дори да се появят на картата на времето. Но това злато не са просто накити. Анализът на артефактите показва изумително познаване на пропорциите, на математическите константи, на геометрията. Твоите предци са имали държавна структура, прецизна математика и писменост, плочките от Градешница и Караново носят знаци, които са първият опит на човека да запише мисълта си. Това е кодът на майстора. Българинът винаги е бил архитект на цивилизацията. Ако този модел на развитие, базиран на творчеството и съзиданието, се беше наложил в глобален мащаб, днес светът нямаше да познава хаоса, в който живеем. Ние сме наследници на култура, която е дала светлината на целия континент. Но истинският шифър на нашето величие е в начина, по който сме управлявали. Забравете за фалшивата титла «хан», наложена ни от чужди интереси, за да ни изкарат степни пришълци. Нашите владетели са носили титлата Канасубиги. Тази титла е изсечена върху каменните колони и тя означава «княз от Бога». В българската традиция владетелят не е бил деспот или тиранин. Той е бил пазител на небесния ред върху земята. Вижте Мадарския конник, този грандиозен скален релеф, който няма аналог в цяла Европа. Той не е просто картина, той е държавен печат в скалата. Той изобразява триумфа на българския дух и приемствеността на властта. Канасубиги Аспарух, когато повежда своята войска към Дунав, не завладява чужда територия, той се завръща в старата родина, за да обедини отново разпръснатите си братя. Българите, които се завръщат, и тези, които са останали тук под името Траки, Гети или Емизи, са един и същ народ. Те говорят сродни езици, носят същата кръв и почитат същата земя. Българският модел на управление е предлагал нещо, което никой друг не е имал – истинска меритокрация. В Рим и Византия властта често е била въпрос на интриги, кръвни връзки или купуване на легионите. В българската държава титлата и позицията са се печелили с лични качества. За да станеш част от Болярския съвет, за да водиш войските, ти е трябвало да докажеш своята чест и способност. Законът е бил един за всички, от Канасубиги до последния пастир. Спомнете си законите на Крум. Те не са били плод на жестокост, а на стремеж към абсолютно чиста и честна общност.
Българинът не е търпял кражбата, лъжата и предателството. Този висок морал е бил спойката на държавата. Властта се е възприемала не като привилегия за личен обогатяване, а като тежко, свещено задължение към обществото и бъдещите поколения. Това е нашият истински код, моделът на честта, който е заложен в самото име българин. Името, което в древността е означавало мъдър, просветен и най-вече свободен човек. Ако този модел на управление беше станал доминиращ в света, днес нямаше да имаме недосегаеми политици и корумпирани системи. Светът щеше да се движи от естествения авторитет на знаещите. Българското величие никога не е било в потисничеството над другите народи. Напротив, ние сме създавали държава крепост на духа, която е светила на останалите. Ние сме дали писменост и култура на половината свят. Ние сме имали дипломация, която е респектирали най-великите империи на епохата, не чрез коварство, а чрез силата на истината и стоманата. Нашите предци са вярвали в космическата справедливост, в това, че ако действаш според истината, небето ще те подкрепи. Днес сме изправени пред предизвикателството да съхраним своята идентичност в свят, който се опитва да ни обезличи и да ни накара да забравим кои сме. Но никой не бива да подценява ДНК-то на оцеляването. Ние носим опита на 10 000 години. Нашата история не започва през 7 век и не свършва днес. Тя е верига от поколения, които са устояли на всичко. Когато разбереш кой си всъщност, когато осъзнаеш, че носиш кръвта на първите цивилизатори на Европа, ти преставаш да бъдеш жертва на обстоятелствата. Ти започваш да изискваш истина, ред и достоинство в работата си, в семейството си, в държавата си. Ти се превръщаш в активен носител на кода. Нека се замислим за моралната сила, която е била нужна, за да се изгради държава като България. Това не е било просто въпрос на мечове и щитове. Това е било въпрос на светоглед. Българският светоглед е бил изграден върху концепцията за реда. Но не редът, наложен чрез страх, а редът, който е отражение на небесната хармония. Нашите предци са виждали държавата като жив организъм. Всеки е имал своето място, всеки е имал своята отговорност. Когато Канасубигил Муртак пише своите прочути думи, човек дори и добре да живее, умира и друг се ражда, той не просто говори за смъртта. Той говори за безсмъртието на държавата и на духа. Той казва, че ние сме само брънка в една безкрайна верига. Именно това съзнание за приемственост е нещото, което ни е спасило в най-тъмните векове на робството. Кодът не е изчезнал. Той е бил скрит в шевиците на ризите ни, в ритъма на неравноделните ни тактове, в наричанията на бабите ни. Всяка нишка, всеки звук е бил преносител на информация. Ние сме народ, който е кодирал историята си в изкуство, защото е знаел, че книгите могат да бъдат изгорени, но паметта на кръвта не може да бъде изтрита. Днес ние започваме процеса на обратното разшифруване. Ние събираме парчетата от пъзела, от ДНК лабораториите до прашните архиви и забравените каменни надписи. Представете си свят, управляван по българския модел на меритокрация днес. В такова общество образованието щеше да е най-висшата ценност. Учителите и емислителите щяха да бъдат на почита, която заслужават. Лидерите щяха да бъдат избирани не по техния медиен образ, а по техните реални дела и моралния им гръбнак. В такова общество корупцията щеше да бъде биологично невъзможна, защото самата тъкан на обществото щеше да я отхвърля като отрова. Това е величието, което сме притежавали и което можем да възродим. Не чрез агресия, а чрез силата на примера. Българският дух винаги е бил духовен водач. Нашето послание към света днес е: върнете се към основите. Върнете се към честта, към реалното съзидание и към закона, който е равен за всички. Това е кодът на българите. Това е моделът, който може да излекува съвременното общество от неговия морален и духовен упадък. Ние не сме тук, за да живеем в миналото, а за да вземем най-ценното от него и да изградим бъдеще, в което България отново ще бъде водещ културен и духовен център. Защото истината не може да бъде скрита вечно под слоевете на лъжата. Ние сме българи и нашето време дойде.
Истината за нашето минало е ключът към нашата свобода в бъдещето. Когато следващия път погледнете към Мадарския конник или към златото от Варна, не ги гледайте просто като музейни експонати. Гледайте ги като съобщения, оставени лично на вас. Те ви казват, ти си наследник на титани. Ти носиш в себе си гениалността на първите творци. Не се примирявай с посредствеността. Не позволявай на никого да ти казва, че си малък, ти си част от кода. Абонирайте се за този канал и споделяйте това видео, за да стигне то до всеки българин, който търси своя корен. Вашата подкрепа е горивото за това пътуване към истината. Гледайте ни следващата неделя, когато ще навлезем още по-дълбоко в тайните на нашето минало. Ще разкрием шокиращи факти за българския език, как той пази най-дълбоките кодове на древното познание, които съвременната наука тепърва започва да открива. Ще разберете защо българските думи са живи ключове към Вселената. Бъдете горди, бъдете будни и помнете, кодът е във вас, чакащ да бъде задействан. До следващия път, когато ще разшифруваме още една страница от нашата истинска, забранена история. Пътят е дълъг, но ние вече направихме първата крачка. Заедно ще върнем величието на българския дух.